Здравейте! Днес продължаваме за серията видеа, посветени на маркетинга в киноиндустрията. И ще се спрем по-подробно на стратегията по примера на филма «Черната пантера». Бокс офиса на САЩ е стартирал филми по комикс, различни от всички други, като през първите 4 дни «Черната пантера» печели 242 милиона долара, превръщайки се незабавно в най-касовия филм за 2018 година. Печалбите му са малко над 1 милиард долара и филмът продължава да получава най-високия дебютен уикенд на всички филми на Марвел след Отмъстителите от 2012 година. Но въпреки основния си акцент върху привличането на чернокожа публика, филмът се отваря и за широката публика. Ранната публика е 37%, афроамериканци, 35% кавказци, 18% испанци. Този масов апел подсказва, че Черната пантера и ръководителите на Дисни зад Марвел са си взели уроците, научени от представянето на една от най-големите медийни кампании в света и умело са създали маркетингов случай с несравнима изобретателност. Как са поели риск? Филмът с акцент върху разнообразието има смесен успех в новата историята, но решението на Марвел да разкрие кълъпа е възнаградено. При предприемането на крачката, Марвел се възползва от възможността, която малко други кампании биха решили да вземат. Поемането на риски и голямата печалба е вечният мит на добрия маркетинг, но всяко повторение на този мит има тенденция да споделя нещо общо, всичко или нищо. Ако наблюдателите искат да направят разлика между Черната пантера и по-малко успешните опити за разнообразно създаване на филми, има много места за търсене. Създаването на ранна възбуда определено е на първо място в списък. В някои анклави, където Черната пантера вече обичана, веднага се заговори. Имаше това вълнение. Хората казваха, хей, те наистина ще го направят. Те ще направят този филм заедно. На повърхността е лесно да се различи централната целева аудитория за разпространяващата се компания на Дисни, слабо представените чернокожи зрители във филми в Америка. Това обаче е много широк подход към рекламата и на практика компанията тръгва по различни начини към няколко подгрупи. Следователно от уста на уста се стига до по-малко, по-тесни, насочени продуктови ниши. Децата винаги са представлявали важна демографска група за игралните филми на Марвел и този пазар е използван по други начини. Дисни не само дискретно подкрепя масовите усилия за набиране на пари за деца в неравностойно положение, за да гледат Черната пантера. Докато Дисни се насочва към тясна демографска група, за да популяризира Черната пантера, реалната зрителска аудитория надхвърля афроамериканската общност. Бой твърди, че това трябва да се тълкува като страничен продукт от успешно сегментиране на пазара. Креативността, която Дисни показва с маркетинга на Черната пантера, е илюстрирана от невероятното партньорство с Lexus, рискован ход, който в крайна сметка се изплаща и за двете страни. Преди продукцията, докато Черната пантера все още е в своята фаза, Дисни започва партньорството, което включва наред други неща, продуктово позициониране в ключови сцени и разработването на реклами за връзка. Може би най-важната стъпка в кампанията на Черната пантера е успешното използване на технологията за улесняване на масовите маркетингови усилия. Марвел може да бъде похвален не само за интерактивната начална страница, създадена за филма, но това, че тази начална страница е пряко свързана с усилията на социалните медии, които включват издаването на плакати с герои, които са разпръснати в текста на събитието. Маркетинговата кампания на Черната пантера, която постига рекорд по приходи, съставлява 1,3 милиарда долара. Как се използва потенциала на културния маркетинг? Високобюджетните блокбастери са рисковано предложение в днешно време. Ръководителите на студията предпочитат да следват изпитани формули, които гарантират известен успех, вместо да се люлеят за оградите при потенциален провал. Част от този успех може да се дължи на фокусирания културен маркетинг. Кендрик Ламар е избран за куриер на саундтрака на филма, който включва работата на самия Ламар и редица сътрудници. Марвел и Дисни също се опитват да рекламират трейлери за фирма по време на телевизионни предавания,
на спортове, които са силно афроамериканизирани. Филмът е пуснат в киносалоните точно в правилния момент, за да съвпадне с началото на месеца на черната история в Съединените щати. Това се оказва вдъхновен избор, но не е нерисков. Феврари е традиционно слаб месец по отношение на бокс офис числата, но Марвел и Дисни се впускат тази игра, която се изплаща грандиозно. Използва се стратегия, която отговаря на корпоративната култура на филмовото студио. Маркетинговата кампания на Черната пантера е триумф на дълновидното мислене, макар и да носи значителни рекламни разходи. Няколко примера само показват колко успешен е пътят поет от Марвел и Дисни. В обобщение, официалният сайт на Марвел Студио за филма се отваря с един от трейлерите, който определено си заслужава да гледате отново, особено ако не сте го правили от известно време или да посъветвате тези, които да го направят. Това е един хубав начин да разширите митологията за представите на героите. Телевизионната реклама стартира с такава, която набляга на историята на героя и как Килър излиза в останалия свят за пръв път. Лексъс, който пуска подробности за партньорството си с студиото преди голямото събитие, което се провежда в Сан Диего Комик Кон миналата година, допринася за ефекта. Доста преди филмът да влезе в продукция, още по-малко да започне официалния си маркетинг, се състоя много разговори с продуцентите на филма за това как ще бъде новаторски и важен, и това е най-промотираният филм от тази категория за всички времена. В обобщение, маркетингът за киноиндустрия не е лесна задача. Възможностите за филмов маркетинг са значителни. Традиционно има много натиск за студийните маркетингови отдели, тъй като се очаква филмите да се представят добре в първата седмица или повече от пускането им киносалоните и онлайн платформите. Използват се идентични маркетингови стратегии за постигане на целите на филмите. Голяма аудитория, големи бокс офис приходи още от първата седмица на представянето. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая прекрасен ден!